уважаеми читатели на Sci-Fi BG, а от днес и зрители, тъй като това е нашето първо клипче. Аз съм Петър и се намирам в Мол Метро Сити в Младост 3, за да ви представя първия клуб за виртуална реалност в България, VR Express. Заповядайте с мен да го разгледаме. Това е Жоро, човек, който се занимава с клуба. Жоро, разкажи с няколко думи какво се предлага тук, какво се прави. Да, значи отскоро сме отворили от една седмица. Това е първият клуб за виртуална реалност. Идеята е да покажем технологии, приложения, периферии, хардвер в различни насоки. Естествено, като започнем от гейминг, защото това е най-интересното и най-яркото на този етап. И да достигнем до някои образователни приложения, някои различни апликации за професионални сектори, дизайн, архитектура, минно инженерство, заснемане на исторически обекти, които след това могат да се наблюдават много по-интересен и наистина за да всъщност виртуалната реалност, това си нещо безгранично, което предлага супер много възможности. Абсолютно, абсолютно, да. Ако щеш дори в маркетинг, в всичко, което човек може да сети. Добре. Ами аз нямам търпение, така че къде да пробваме? Да, обясни за това. Значи ще започнем с нещо малко по-лекичко, защото наистина усещането за присъствие на друго ниво и искаме да надградиме преживяванията. Така мога да вземеш ръцета. Като поставиш, трябва общо взето да е... Не трябва да има луфт, трябва да е горе-долу компактен и плътен, естествено без да има дискомфорт. Добре, в момента виждам едно бяло поле. Окей. Един момент, сега ще поставя слушалките за пълно потапяне в виртуалното пространство. Може да погледнеш към Play All, трябва да се маркира по-нагоре. Окей. Сега ще си изредат различни сцени, направени по различен начин, които да демонстрират на първо време. Добре. Монитора показва ли ги? Да, монитора ги показва. Супер. Вау! И приятен престой. Звука е много хубав. Мога ли да се движа в момента? По принцип може и да станеш, да го погледнеш по този начин. Да се свърши. Може малко по-назад да видиш. Аз съм динозавър ми гледа. И сега ще ме изяде. Много ми харесва, че когато се завъртам, то веднага реагира. В смисъл, наистина се едно гледам в тази посока. Няма някакъв лак или някакво забавяне, както очаквах да има. Да, латентността е значително подобрена и това не само подпомага експириенса, но също така предотвратява motion sickness и евентуален дискомфорт. Това беше пример за VR анимация, защото те експлоатират тази ниша. Това вече си е впечатляващо. Да, може малко напред да минеш и да погледнеш за треба. Стига да не се гласне. Да, спокойно. Долу. Намира се в Gotham City. Трябва да я дръж, дясното отпусни и погледни надясно. Така малко по-нагоре. Така, сега отпускаш лявата. Окей, добре. Ако те е страх от високо, не поглеждай надолу. Да. Поне си на много готино местенце, но за съжаление си малко в праисторията и има динозаври около тебе. Хората най-много се кефят на предстоящи изживявания, защото тогава усещането за присъствие се симулира на различно ниво и
наистина целият вестибуларният апарат и опорно-двигателната система тотално се обърква, че си там. Главата се прицелваш, главата ти е медника, десният тригер, където ти е показалица е стрелбата, левият тригер са ракетите, трябва да ставиш камени кашони за бонуси. Да, общо ето тук трябва малко да се развие хриш, трябва да си представиш, че си виртуален Рамбо или нещо от този сорт. Това го чувствам се едно е наистина. А това си на гондола? Да, си го чувствам съвсем наистина. Малко по-високо от нормалните и по-бързичка. Спомням си какъв хит беше гондолата. Направо се едно чувствам гравитацията, как ми се върти. Това е новата гондола. Вау, тук вече става напечено. Стевчо, снимаш ли кървищата? Снимам, да. Предстои ти първия скок, обаче в малко по-екстремна среда. По-интересните моменти от нашия престой в VR Express. На нас с Стефан толкова много ни хареса, че забравихме да снимаме заключително видео на място и затова ме виждате тук. Преживяването беше уникално, наистина технологията е много интересна, тепърва ще се развива, тепърва ще търси своите граници и скоро може би няма да ги намери, тъй като бъдещето е пред нея. Ние видяхме игри за виртуална реалност, образователни програми, туристически забележителности, фитнес програми, въобще всякакви възможности има. В момента само се докосваме до върха на айсберга. Ще мине известно време, докато технологията стане достъпна за обикновения масовия потребител. В момента можете да поръчате само Oculus Rift и то с доста голямо забавяне между поръчката и доставката. Скоро чакаме алтернативите на HTC, PlayStation и други. До тогава клуба, който ние посетихме, е отворен всеки ден, достъпен за всеки, който иска да види какво е виртуалната реалност. Контактите са му в описанието под клипчето или в статията в Sci-Fi.bg. Надявам се да ви е било интересно. Ако ви е харесало нашето клипче, ударете по един лайк, един subscribe, за да може в бъдеще, ако отразяваме отново интересни теми, да стигнем по-лесно до вас. Благодаря ви и до нови срещи!